Ще бъдеш част от екипа на Бела България. Какви са очакванията ти за стажа? На първо място, след като спечелих щедрата стипендия от Бела Академия, бях достатъчно мотивирана да участвам в стажантската програма на Бела, но станах още по-доволна от факта, че за мен е запазена единствената позиция в мечтания ми отдел по маркетинг, който вярвам, че е най-добрия в страната. Спомена стипендията от Бела Академия. Планирала ли си вече за какво ще използваш парите? Все още не съм ги използвала, тъй като смятам да ги инвестирам в образованието си. И тук е момента да призова всички бъдещи и настоящи студенти да не пропускат шанса си да участват в следващото издание на Бела Академия. Съвсем скоро получи наградата студент с научен принос от УНСС. Разкажи ни малко повече. Мисля, че основната причина да получа този голям приз е факта, че съм тази годишния стипендиант на фондация Еврика. Получих именната стипендия на името на академик Евгений Матеев за принос в областта на икономиката. Предстои ти да завършиш. Какви са плановете ти след дипломирането? Най-голям ентусиазъм имам да започна стажа си в Бела България. Освен това, мисля да го комбинирам с магистърска програма в УНСС. Мисля, че страхотно се комбинират всичките ми планове в с една цялостна голяма цел и това ме прави още по-щастлива.